Министърът на земеделието и храните, професор Димитър Греков, откри в присъствието на много чуждестранни гости в село Песнопой, община Калояново, реконструираната винарна Даробас. Нейн собственик е Цветко Стоименов. Изключително ми е приятно да присъствам на обновяването на тази изба. Господин Стоименов е от тези хора, които подбира един капитал от хора, които са с изключително ценни качества. Той започна нещо ново. Може би някой не знае, той се е занимавал с дипломатическа работа, но кръвта ни българска, в нея има земеделие. Той доказа, че може да се направи от една поляна на изключително добро предприятие. Цветко Стоименов е в лозаро-винарския бизнес от 20 години и за никого не е изненада, че избата произвежда качествени и изискани вина, а те се правят от хубаво и подбрано грозде, което се обира на ръка. Затова лозаро-винарският комплекс отглежда световно известните сортове грозде Каберне Совиньон, Мерло и Маврут, Пино Нуар, Сира, Темпранио, Санджовезе. Озрелите и свежи зърна след внимателна обработка се превръщат в питиета с фин и елегантен вкус, нежен букет от аромат с доминиращи плодово-флорални нотки. Последната инвестиция в придобилата известност винарна Даробас е около 100 000 евро собствени средства. Чувствах, че имам недостиг на технологично оборудване и закупих гроздомелачки, преса, най-важните структури. Разширих капацитета с много хубави винификатори и тогава установих, че сградния фонд не ми е достатъчен, поради което реших да реконструирам сграда, която е в режим на търпимост. Това е абсолютно необходимо условие, защото ако нямате климатичен режим при отглеждането на виното, забравяйте, че имате качество на вино. До момента винарна Даробас е преработвала около 30 тона грозде. С новата придобивка количеството ще нарасне на 100 тона. Също казват, че лозата е една личност, ситуин персон, всяка лозичка. Всяка лозичка, съдена една до друга, зависи как се грижите за нея, толкова повече благодат ще ви даде. Ще ви бъде по-благодарна и ще бъде по-късия. Тук това нещо е един експеримент в моята практика. Той е един експеримент, който аз го обичам и който го направих, така че тук да имам честа да дойде министъра, да дойде областния управител, да дойде кмета на Пловдив, да дойдат толкова именити хора. За да съществува един български производител, трябва да работи от сутрин до вечер, трябва да се образова, да знае какво притежава като територия и да е умен да може да си продаде продукция. Цветко Стоименов е един от малкото винопроизводители в страната, които прокарват иновативната линия, която ще спаси българското винопроизводство. Аз опитах от няколко сорта, които са за мое голямо щастие, всички са български сортове, гроздето е фантастично, за нас е много важно да рекламираме добре на международните пазари, но качеството, което виждаме тук, трябва да ви кажа, че е абсолютно съизмеримо и дори в много отношения по-високо от качеството, което се продава по магазините в големите градове. Включително и в Европа, включително и в Азия. Това е инвестиция, която е изцяло подчинена на бизнес модела. Тук не говорим за усвояване на европейски средства или за някаква оперативна програма, по която са спечелени пари. Тук говорим за изключително бизнес логика в инвестицията, което е най-важното. Когато има бизнес логика, то тя е насочена към това как да имаме причинно-следствена връзка между инвестиции и приходи, което е най-важното за съществуването на бизнес модела. Това тук се вижда. Така че това е нещо, което на мен лично ми направи първо най-голямо впечатление. Отделно вече всичко, което видях като качество, като грозде, като вина, то просто затвърди впечатленията, които се зададох предварително. Имах честа да опитам страхотно българско вино. Това още един път доказа, че българското вино не отстъпва по нищо на всички вносни вина. Имам усещането, че за мен не е привилегия, а отговорност да бъда на това място, защото България отдавна трябваше да обърне внимание на малките производители, бутиковите изби, които дават една качествена продукция, конкурентна на световния пазар. Смятам, че тази изба е избата, която може да представя България. И в тази връзка искам да подкрепя подобни инвестиции. Смятам, че не трябва да загърбваме българските инвеститори. Доскоро всички говориха и мислиха за чуждестранни инвестиции, но ние се убедихме, че българските инвестиции трябва да бъдат също много подкрепени. Последната инвестиция, която е направил собственика за това прекрасно място. Желаем успех!